Чуйте нейния отговор към футболиста Орлин Орлинов. Фолк-певицата Антонина ще гостува с артистичните си половинки Жужо и Соня. Вижте клипът, който скандализира всички звезди в България. Очаквайте и процедурата, на която ще се подложи Вихра в училище за красота. Здравейте, уважаеми зрители! Миналата година един от най-големите скандали в българския шоу-бизнес бе този с моделът Катрин Вачева и футболистът Орлин Орлинов. Това е инцидент, свързан с побой и тежки последствия за една крехка жена. Съдебното дело ще реши, разбира се, на чия страна ще застане правдата, но днес в нашето студио ще гостува Катрин Вачева, за да чуем нейната позиция около последните изказвания на Орлин Орлинов. Моля, вашите аплодисменти за нея. Здравей, Катрин! Здравейте! Много ми е приятно. Благодарим ти, че прие поканата ни. Много си отслабнала. Още по-отслабнала. Тя винаги е била слаба, всъщност. Защото разбрах, че нещо си била болна. Била си в болница. Да, бях в болница една седмица. Изкарах една доста тежка ангина. Направих гърло много сериозно, но сега съм по-добре. Само заради системите, тъй като се хранех 5 дни само на системи. Ти спомена, че много често боледуваш това, тези болести да не са от стреса, който ти преживя толкова. Ами не знам, когато на човека имунитета му е паднал, имунната система е слаба, знаеш, че всичко, което идва като вируси, като настинки, мен ме хваща веднага. Не съм застрахована, да. Как се чувстваш една година по-късно след инцидента? Може ли да се каже, че си го преживяла вече? Не мога да кажа, че съм го преживяла. Такова нещо едва ли се преживява, едва ли се забравя толкова лесно. А пък и медиите, и абсолютно всички, всеки божи ден ми напомнят за случая. Чувствам се добре в момента, по-спокойна съм. В крайна сметка това не се забравя, просто като че ли болката с времето намалява. Да. Намалява. Катрин, ние те поканихме във връзка с новите изказвания на Орлин Орлинов. Много благодарим на колегите от Клуб Нюз, които ни предоставиха тези кадри. Аз ти предлагам да ги видим заедно и нека нашите зрители да ги видят и ще коментираме заедно. Тая грешка ми повлия много на работата и на футбола, която не трябваше така да се получава, но сега малко се поправят нещата и най-важното сега да се оправи делото и да продължа напред. Скандалният футболист се съгласи да изкаже своята истина единствено пред нашата камера. Името на Орлинов нашумя, когато силиконовата манекенка обяви публично, че е била жестоко пребита. Нормално, това и беше целта нейната да стане колкото се може все повече известна и смисъл да я знаят хората като манекенка, смисъл да се уреди в някакъв бизнес там от нейните среди, не знам. Това най-вече. Аз няма какво да се показвам. Достатъчно хората ме знаят. Въпреки че футболно-манекенската драма се разигра преди 2 години, историята не спира да бъде актуална, тъй като и други жени се оплакаха, че са станали жертва на насилие от страна на Орлинов. Последната новина около Катрин и Орлин е, че в момента се съдят. То делото може да се продължи 1-2 години, така както гледам аз нещата, защото те първо ще се доказват нейните неща, след това моите. Но колкото по-бързо свърши, толкова по-добре за мене. Ето и ексклузивното признание на скандалния футболист. Първо не съм имал гаджета, посягал съм на жена, не го крия. Това е. След бойната суматоха около Вачева, похожденията на екс-играчът на ЦСК не спряха. Нееднократно бе засичан с дами в нощните клубове. Откровението, че е посягал на жените до себе си, макар че не са му гаджета, явно не успява да стресне партньорките му. Просто жените са такива. Повечето жени, най-вече в София, са така. Кой е прав, кой е крив и какво наказание заслужава? Това има право да решава единствено съда. С нищо хубаво няма да я запомна. Лично на мен не ми повлия толкова много, но хората явно повечето в футболните среди повярваха на това нещо и малко или много не играх 1 година. С нищо хубаво не мога да запомня, щом не съм играл в футбол. И докато след неприятния инцидент цяла България заговори за неизвестната до този момент подгласничка на Мис Силикон и кариерата й тръгна стремглаво нагоре, то при футболиста се получи точно обратното. Гледам нагоре, само сега имам 2-3 варианта за чужбина. Дали ще станат един Господ знае, но е добре да станат и да бъда това, което бях. Така,
Благодарим още веднъж на зрителите на Клуб Нюз, на колегите от Клуб Нюз. Това е немонтиран от нас материал, така че вие, уважаеми зрители, го виждате такъв, какъвто го представиха в Клуб Нюз нашите колеги. Катерин, аз така като го гледах, понеже за първи път всъщност го гледам, остава с впечатлението, че май той е жертвата в цялата ситуация. Ти с какво впечатление оставаш? На мен, ако трябва в момента да изкоментирам това, което току-що гледахме, на мен ми е абсолютно смешно. Аз какво да кажа? Как да го коментирам, изобщо не знам. Той самия се признава, че си удря жени, че такива ситуации се получават, че се случват, но точно с мен не е станало така. Просто аз съм си измислила, решила съм да си правя така някакъв пиар, обезобразена и точно по този начин, по който изглеждах. И точно с него, който хората го знаели, никой не го е знаел. Преди това никога не се е писал за него и дори не е коментиран. Аз поне съм се поинтересувала в последствие за самия него. По отношение на това, че иска да бъде такъв какъвто е бил, пак не мога да кажа, че той има някаква кариера. Аз поне не съм чувала до този момент той да има кариера, да бъде футболист, който е изявен, който е име и с който си заслужава аз да си направя подобен вид пиар. Което просто за мен е смешно, но в крайна сметка аз не съм се отказала. Година и половина, 2 вече ще станат от това дело. Няма и да се откажа, тъй като имаше хора, които ми се обаждаха и ми казваха да престана да се откажа от делото. Защо да се откажеш от делото? Че в крайна сметка ще ли да бъдат изкарани от 9 кладенеца вода за мен, да ми изкарат каква ли не, да ме опоручат. Заплашваха ли те? Точно като заплаха не, но едва ли не ще бъдеш срината така и психически, и емоционално, така жълта преса. Не мога да кажа, че ме натискала толкова много. Излязаха доста глупости. Доста хора са се изказвали негативно, излезе за мен. Не доста. Говоря, мога да конкретизирам една девойка определено само. И това е, но това не ми повлия. Мен не ме смачка. Катрин, кой се изказал негативно? Дори не искам да я коментирам. Изобщо не желая да я коментирам. За мен този човек въобще не съществува. Защо тогава тази девойка? Тя си има някакъв личен конфликт с мен, който аз също не мога да разбера какъв е. Но вече доста години явно те и някаква злоба към мен. Не би да имаш предвид Борисица Тюнджиева. Тя всъщност вчера се изказа в Горещо отново така негативно за теб. Каза, че само виждайки те можем да преценим един вид каква е ситуацията. Да, много ми е черна душата. Аз не знам колко ми е черна душата, колко е черна нейната, за да си позволи. Нали знаеш, хората, които оплюват, това са слабите хора. Хората, които нападат някой без той да ги е нападнал, сами може да си отговорите. Вие познавате ли се двете с Борис? Лично аз мога да кажа, че съм виждала един път на една фотосесия и изобщо не искам да коментирам. Въпросният човек не заслужава въобще да я споменавам. На фотосесия, която аз бях избрана, повечето снимки, които направихме, бяха мои и бяха предпочетени. Типичната женска злоба. След това стана конфликт за един мъж, който аз съм го споменавала и друг път. Когато някой е предпочетен пред тебе, най-лесно да излезеш да го оплюеш и да си в конфликт с него. Тя вече доста дълго време и тази злоба към мен. Аз не знам защо продължава и какво печели. Да не би случайно да се чувства не чак толкова известна, колкото си ти, защото вчера, не знам, но течеше един надпис почти известни или нещо такова, т.е. че тя не е толкова известна, колкото си ти. Знаеш ли, когато един човек, примерно аз ако аз имам 55 фотосесии, пример давам, а тя има 5, ако аз имам 100 телевизионни изяви, а тя има 10, това поражда злоба във времето. И се трупа. Когато аз вървя напред, а някой по някакъв начин не се опитва да прави нещо със собствения си живот, това ми е интересно на мен, че тя никога не говори за себе си, за собствените си проекти, за нещата, които прави. Нещо, което тя винаги коментира съм аз и Ники Михайлов. В случая колко е нереализиран той, каква съм аз в случая. Не, знаеш ли, това няма никакво значение. По-интересно ми е за Орлин, който беше ни чудно защо, какво го е провокирало да излезе сега, след толкова време и да даде това интервю в Клуб Нюз. Хора са го провокирали, дори аз знам кои са хората, които така го накараха да каже нещо и той в случая. Кои хора? Не мога да споменавам имена и не искам. А защо са го накарали? Трябва да излезе, все пак трябва да излезе на светло и той да каже нещо. Не може само аз да излизам и само аз да говоря в случая. Нещо като контра на твоите изяви и на твоите интервюта. Той нищо конкретно не казва. Той за втори път си признава, както в шоуто на Иван и Андрей си призна, че си удрял жени, че се е случило. Да, той сега го спомена. В момента го споменава втори път. Принципно посягане е едно, а пребиването на жена по начина, по който той те беше обезобразил, едва ли би казал, аз не я ударих просто един ваш амар, аз просто си я пребих. Това признание няма кой да му го изтръгне, дори със сила, сигурна съм. Да, така е. Катрин, много ми е интересно как се промени отношението ти към мъжете след този инцидент? И колко време ти трябваше, за да
преодолееш тази болка и да бъдеш с някой друг мъж? Ами, честно казано, аз много се промених. Казвала съм го и в други интервюта, че доста се обрах като човек, като емоционалност. Изобщо много рядко излизам, много рядко се забавлявам, много рядко така си позволявам изобщо да съм в публичното пространство, освен ако не е телевизия, медия или нещо по работа. Станах много по-предпазлива, изключително мнителна. Просто се съмнявам във всяко едно нещо. Вече една подадена ръка за здравей, не знам какво означава. Дали някой иска да е за добро или за лошо в последствие. Тоест развива си някакви фобии. Да, определено. С хората. Честно казано, в момента ми е добре да бъда сама. Какво очакваш от делото? Знаем, че не можеш да коментираш на какъв етап е, но все пак какви са твоите очаквания? Смяташ ли, че в крайна сметка правдата ще възтържествува? Много силно се надявам, много силно се моля. Затова не съм се отказвала толкова дълго време, въпреки всички нападки, всички, които се опитаха психически да ме сломят, за да го направя. Ами, очаквам справедливост. Толкова време вече се боря и общо взето мога да кажа, че ми е много трудно и много обидно, когато чета някакви глупости относно делото. Лошото е, че наистина имаме такава забрана. Подписали сме документ, в който не може да казваме какво се случва в самото... Това е нормално. Да, в самата съдебна зала, но оттам тръгват всички конфликти. В смисъл такъв, че ако хората имат яснота, поне минимална какво се случва, докъде е развитието, няма да ги има тези съмнения, дали е така, дали не е така, толкова време не се шуми, не се казва нищо и в един момент хоп, някой излиза и отново с някаква версия или наскоро пак четох някакви глупости по самата тема. Но аз се надявам на справедливост. Самата съдийка, която гледа делото, е жена. В случай аз не се надявам на женска солидарност в никакъв случай. Мисля, че тя обективно вижда нещата. Независимо от доказателства, независимо дали... Аз и друг път съм споменала, че имаш такива, които изчезнаха. В крайна сметка, мисля, че обективно гледа и се надявам силно той да си така да бъде потърпевш и да си понесе последствията от това, което направи. Катрин, много благодарим ти. Всъщност ние продължаваме с теб след рекламите. Имаме да си говорим за още много неща. Уважаеми зрители, сега кратка пауза. Фолк-певицата Антонина ще гостува с Здравейте, уважаеми зрители! Продължава нашия разговор с Катрин и не можем да не те попитаме. Обикновено в такива тежки моменти човек брои приятелите си. Кой остана до теб и кой те предаде? Доста хора застанаха зад мен. Най-верните им приятели не ме предадоха. Доста хора, от които не съм очаквала, получих подкрепа, включително и твоя съпруг Крум Савов, на който съм много благодарна. Ще му кажа. Да, той дойде вкъщи да снима веднага след операцията. Беше изключително толерантен и внимателен. Направихме доста обширно интервю и общо взето той популяризира още повече нещата. И съответно ми даде така едно рамо, ако имам нужда от него като спортен журналист, човек, който познава въпросния човек и познава доста хора, които го познават, би могъл да ми съдейства и да каже доста неща, ако се наложи. До сега не съм търсила такава помощ и нямам нужда, то просто нещата се виждат и тепърва се изясняват. Благодарна съм на Слави Трифонов, на Азис, на доста хора, които ми се обадиха и които не очаквах да ме подкрепят и да застанат зад мен. Разбира се, имаше и така женска аудитория, която се радваше, че може би една отпаднала от подиума, както се казва. Бутнахме една по-малко. Да, бутнахме една, как звучи. Да, но в крайна сметка аз точно заради това и скоро направих една провокативна фотосесия, за да докажа, че аз отново мога да бъда това, което бях и няма да се предам. Че защо да не можеш да бъдеш това, какво значи, което бях? Ти си толкова красива, млада жена. Освен това сега на тази книга "Лошите момичета на България" ти си на корицата. Сигурно много момичета биха искали да бъдат на корицата. Кажи ни, моля те, за тази книга, какво представлява? Кои момичета сте включени вътре? Доста така популярни имена са включени. Да кажем, че едни от най-популярните моделки, най-популярните фолк-певици, също и телевизионни водещи. Ами общо взето, аз прочетох книгата, за всяка една е свързана с някаква скандална случка, взета от жълти медии или пък нещо, което и се е случило като скандал. Сега не вярвам, че аз съм най-лошата, нали, понеже съм на корица. Или че съм най-скандалната. Просто самият автор, целият екип, който е работил върху този проект, ми се обадиха и искаха да ме сложат на корица. Питаха ме дали имам нещо против. Казах, че нямам и ето ме озовах. Каза, че вътре има много истории. Тези истории, вие виждали ли сте ги? Вие, момичетата, които вътре сте включени, виждали ли тези истории? Знаеш ли с каква история ти си включена?
Аз съм включена така в история доста... В мутренските среди са ме намесили мен. Не знам защо са решили, че там ми е мястото. И са ме свързали така с доста знакови фигури. Но допитаха ли се до теб, дали могат да го публикуват това нещо? Така, преди да се пусне самия материал, ми беше изпратен. Разбира се, да го погледна и да преценя дали имам някакви възражения. Разбира се, че имах на половината неща, които ги пиша, да не кажа на почти всичко бях отрекла. И доста много голямо писмо написах, в което описах за всеки един човек, с който ме свърза, дали го познавам, откъде го познавам или пък изобщо не го познавам в случая. Но нищо от това, което аз написах, не беше включено. Просто както беше материала пуснат, така си остана. Поне са те попитали дали имаш нещо против. В крайна сметка, не че това е имало някакъв резултат, но... Много ни е приятно, когато си наша гостенка. Ще продължаваме да каним, но сега искаме да заведем при едно друго лошо момиче. Не чак толкова. Част от стресна. Ето! При моята Дашка. Оставяме деката с нея. Лошо момиче, не стига, че тук ви храня, лоша съм била. Лошо момиче, да. Защото искаш да пращаш пицата на президента за нас. Нищо. Няма да мога да... Някакви вкусноти, но тук аз както съм отслабнала, може да нещо да замеся. Няма да можеш да я опиташ, Катрин, защото ще напълнеш. Ама имам нужда, бе, Кате, виж колко съм слаба, 44. Добре си да ти кажа. Шегувам се. Изчакай при мен само малко да отдъхне, така да се каже, тъй като сега извадих пиците от фурната. Станаха много хубави, нали? Да. Така хубаво ухаят. Страхотно. Ще си хапнеш, мила. Със сигурност няма да пропусна. Уважаеми зрители, в студиото си очакваме и 3 дами. Те са артистични и много скандални. Толкова обичам. Те са 3 дами, които разбуниха духовете със своя музикален проект. Моля вашите аплодисменти за фолк певицата Антонина, за Жужу и Соня.